След като видяхме бекстейджа на Мария Илиева от коридорите на телевизия ММ, разбира се, съвсем логично е да ви кажа, че за мен е огромна чест Мария да бъде мой гост тук в предаването Вечерна смяна. Отдавна не сме се виждали. Здравей, Мария! Здравей, Мишо! Благодаря Много ти за се поканата. радвам да те видя. Аз също. Особено поводът, поради който се виждаме. Супер готин повод и всички вие вече знаете, че поводът е премиерата на така дебютният сингъл от вторият самостоятелен албум на Мария Илиева. Мислих си между другото дълго време, че ще продължи с макси синглите, все пак обаче разбрах, че това ще е сингъл към втория албум. Да, това е само сингъл, пък и няма чак такъв пазар на макси сингли в България, че да бълваме постоянно такъв тип музика, по този начин издадена, тъй че това е просто една премиера на новата Мария Илиева по-скоро, защото реших малко да променя нещата. Аз още преди, ако си спомняш, като бях при теб последно, ти казах, че ще е доста по-различно това, което ще прави като музика, като стил, като пеене, като всичко. Доста по-различно, ако да кажем в първият албум, аз вече съм го виждал, затова мога да си позволя да коментирам. Доста по-различно, защото ако в първият албум си поп-поп, тук вече отиваме към R&B-то и към солото. В такава посока, поне според мен, ти ще кажеш дали съм прав, в такава посока ли ще бъде вторият албум? Много малко хора могат да пеят чист сол или чисто R&B. Това са обикновено черните хора. Малко са белите, които успяват, затова аз нямам някаква амбиция да изпадам в крайности, просто това е музика, която аз съм слушала много време и неминуемо тя ми е повлияла по някакъв начин, тъй че бих го нарекла по-скоро поп, с такива разни любими мои неща от всичките тия елементчета и така, навявания. Навявания е една добра дума. Да. Преди да си говорим подробно за това, имаш да ни разказваш много неща, защото откакто не сме се виждали, ти се случиха много интересни неща. Съвсем случайно седя си аз вкъщи и така както си прелиствам каналите, гледам Мария в реклама за шампуани. Това как дойде? Изведнъж от никъде, както, в смисъл, не се знаеше, някакси много случайно, там си много готина, много такава, много си ти. Много си естествена. Как дойде тази покана? Получи ли някакви позитиви от нея или по-скоро негативи от участието си в тази реклама? Негативи от участие в такава реклама не бих казала, че може изобщо да се случат. Със сигурност са много позитивни, много приятни неща. Тази година всъщност, лятото, изникна идеята и предложението на Procter & Gamble да направим заедно. Аз приех, защото Pantene Pro V е един страхотен продукт за поддържане на коса. Аз пък като човек, който живее интензивно, имам нужда и общо взето обединихме имиджите си и мисля, че направихме нещо много хубаво. Под формата на спонсорство, в смисъл те ще участват ли като хора, които ще те подкрепят чисто финансово в новите си начинания и проекти? Или просто беше като еднократна рекламна кампания? Не сме коментирали такива неща. Изцяло и единствено моят ангажимент е свързан с рекламата на продукта до този момент, но пък вече при едно свързване на личност с определена марка, винаги може да се очакват някакви други позитивни неща, които да се случат в последствие. За сега обаче няма такива плани. По много интересен начин сте избрали както представянето на аудиото на новият сингъл, така и на видеото. При нас, съответно, ние отговаряме за визията. Поради тази причина ще имаме ексклузивитет. Цяла седмица ще имаме възможност да изслушаме само ние твоят нов видеоклип в нашата редовна рубрика Quick Start. Пък същото нещо се е случило в радиоефира на една радиостанция. В коя? Може в момента зрителите да слушат своето парче. Радиото е фреш и аз съм безкрайно щастлива, че направихме една такава комбинация от двете най-силни медии за модерна съвременна музика. ММ и Радио Фреш. Могат всички да го слушат, What Does It Take? Това е името на парчето. Вече то върви по Радио Фреш. Доста хубава, приятна ротация има. Аз все още не съм го чула, но вече ми се обадиха приятели, които казаха, че са го чули и че много. Най-близките ти хора, знам, че те си от музикалните среди. Какво казват за това парче? В смисъл, аз знам какво казват, но нашите зрители не знаят. Аз бях малко притеснена да го покажа на всички хора, чието мнение е важно за мен. Защото това е нещо, което едва ли са очаквали в този етап, в този момент, по този начин поднесено. За мое огромно щастие, всички хора около мен, чието мнение е важно и които са много искрени към мен и ме обичат наистина,
реагираха много позитивно и си скефиха. Просто казаха, че това е пътя, по който трябва да се върви. Аз съм много доволна, защото тази оценка е първата, от която имаш нужда, за да продължиш да имаш вдъхновение и смелост. Тук е момента, може би, да видим един материал, който съм ти подготвил. Той е свързан с това, че хората понякога наистина имат възможността и шанса да бъдат пророци. И времето по някакъв начин избъдва това, думите, които са казали в миналото. Готиното, когато това става пред обектива на камерите, защото така можеш да покажеш на хората, че наистина нещо, което си имал преди в миналото, се е сбъднало и дори се осъществило в бъдещето, в сегашното настояще. Ще разбереш за какво говоря и със сигурност ще разбереш, че наистина това, което на времето сме си говорили и аз съм казал, се е сбъднало сега, дори малко повече, отколкото съм очаквал. Нека да видим този материал.